Здравейте! Намираме се в кабинета по барабани на музикално училище по ноти. Казвам се Константин Ковачев и съм учител по барабани в същото. Основата в ударните инструменти е концентрация, координация, целенасочен, упорит труд и търпение. Всяко едно упражнение се работи, колкото и лесно да изглежда, се работи бавно. Трябва първо да се осмисли и след това да се изработи детайл по детайл. Винаги трябва да се работи нещо ново, нещо непознато, за да се върви напред, а не да стоим на едно място, дори да се връщаме назад. Основата в ударните инструменти е координацията. Още от самото начало започваме упражнения за координация. Сега ще ви покажа едно, което започваме от втория урок да учиме. Десен крак, лява ръка, десна ръка, ляв крак. Десен крак, лява ръка, десна ръка, ляв крак. Това го използвам цял живот. Сега ще ви покажа какво излиза от тези 4 удара. Мястото е музикално училище по ноти. Бързо, качествено, лесно и гарантирано! Чао!